Има хора, които не се побират в една дума. Те учат, за да създават. Създават, за да свързват. И търсят начини да превърнат идеите си в нещо, което променя, не просто впечатлява. За тях знанието е живо, изкуството – необходимост, а медиите – инструмент. И именно това ги събира в една специалност, в едно място, в един университет. Те вярват, че знанието не е просто факт, а път към разбиране. И че истинският учител е този, който може да вдъхнови, а не само да обясни. Има хора, които чуват света в различен ритъм, които не искат да избират само едно, а да свързват, да създават, да предават нататък. Те знаят, че медиите могат да бъдат повече от шум, че зад всеки кадър стои история, а зад всяка история – глас, който има нужда да бъде чут. Те усещат изкуството във въздуха, в ритъма на града, в тишината между две ноти. Той им помага да изразят всичко, което не се побира в думи. Три различни посоки. Един общ избор. Срещат се там, където идеите не се изключват, а се допълват. Където любопитството, въображението и знанието вървят заедно. Където започва не просто образованието, а въздействието. Медийна педагогика и художествена комуникация в Софийски университет. Кандидатствай сега. Свържи точките. Създай своята история.